Здравейте! Това днеска ще ми бъде първия клип в моя канал. Нов е, днеска го направих. И то е хакерски. Сега ще ви покажа как да хакнем Plants vs Zombies с Cheat Engine, която и да е версия. Аз работя с 6.2, тя ми е най-хубава, че има и 6.3, ама още не съм я сваляла или пък нещо подобно. С 6.1 съм работил, с стари версии съм работил и така. Сега, за да не губа време, ще спре клипчето, ще го паузирам, след да го пусна като включа Plants vs Zombies на малък екран ще бъде. И ще спра звука на играта, за да мен да ме чувате и Cheat Engine ще я пусна. До след малко. Готово. Не беше бавно, много беше бързо пускането на двете, обаче все пак да не губим време. Така, пускате играта, това не го оставяте да си мига, нищо не правите. Пускате играта. Това е най-новата версия, скоро я свалих вчера и така. И затова съм толкова малък левел. Сега ще го рестарт, че съм започнал някакъв. И гледайте сега. Сега, имате 50. Натискате бързо на мигащите компютърче, като почне битката. Ето, почваме вече. Трябва да излезе чичкото, тук не е компютърче, за да паузират се. Чичкото трябва да излезе, че е паузирана. След това, ще приближа, изчакайте една секунда. Имате две неща. Plants vs Zombies Exe и PopCap Game 1. Натискате което иде от двете. Предпочитам да е... Извинете, чакайте. Предпочитам да бъде PopCap Game вместо Plants vs Zombies. Защо? И двете може, обаче второто е... няма бъгове в горното, като понякога, когато го използвате, има много бъгове и поради тази причина може да ви стане хака. Затова и двете може, обаче ви препоръчвам да използвате PopCap Game. Така. Open, нали? Добре, натискам. PopCap Game. Open. Или два пъти натискате. След това, чакайте малко. Пишете цифрата 50. Чакайте, така ще приближа. Един момент. Тук горе, ето това, пишете цифрата 50. Така, First Scan натискате. След това да ви изгледат много тук. След това се връщате при чичкото. Resume Game. Изхабявате цветето или каквото искате, само да имате да ви станат 0 цветенца. Пак натискате, този път натискате да сте записали 50. И пак се паузира и този път имате 0. Пишете 0, триете го, това пишете 0. Натискате Next Scan, то ви зарежда и ви излизат нулите тук. Винаги различно. Например, вчера като я хакнах, ми излезе на оня ден 3, днеска 2 и така. Готово. Сега натискате, копирате ги, нали знаете как, или с Shift-а. Сега ще ви покажа. Няма да ви показвам. С Shift-а начин да задържите и ако са ви много, но те няма да как. Тук са много. След това тия двете ги маркирате. Тук ви трябва, например, Shift. Тук давате с Shift. Сега ще ви покажа. Натискате с Shift-а с мишката отдолу. То става много лесно. Аз ще ви покажа. Значи, натискате с мишката най-горното и най-долното, задържате с нея, натискате Shift-а и след като натиснете Shift-а, махте, нали, не задържате така, нали, бутона, ами натискате Shift-а. Натискате едното, сега ще покажа. Сега не мога. Значи, натискате едното, горното, не се стана. След това, натискате Shift-а, обаче сега не мога да се на ръка и докато държиш с едната ръка Shift-а, с другата натискате второто. И то се маркирва. Сега ще покажа. Сега, след като ги маркирате, натискате Enter и ви излиза това с сумата, която са написали на книга сега. Обаче, сега ще покажа по другия начин.
Като си ги маркирали 10 бутон върху някое, Change Record, Value и излиза същото. По-лесно с Enter. След това, там пишете 4 четвърти, не са ви необходими повече, може и 100 да напишете, но може да напише error, може и 6 да напишете или 9 или колкото искате, обаче и с 4 става, няма нищо да стане, няма нищо да е различно, дали ще са 6 или 9 или 4, виж 4, искате OK. И веднага автоматично числото тук ви става 9999. Сега ще покажа. Resume Game даваме. Събират си ги, те нищо не става. Опа, без диском съм написал 9990 и така. Ето. Нищо не става, не се качва нищо пък нищо. Това, такова. Обаче понеже зареждат и няма как да стане по-бързо, иначе те се хъбат, обаче като ви свършват, пише, защото написате 9 и шестици, те пак ви се изхъбяват много бързо. Ето, продължавам да си играя. Когато са с 4 девятки, дали ще са с 4 и с 6, няма никакво значение. Едното просто ще свърши малко по-бавно от другото, обаче аз обичам 4, за да няма повече нещо. Защото може да се развалиш от 4 е макса от цифрите в слънчицата. И заради това, ето ги грозните зомбита. Ето. И като ги загъса хака, то пак ще се паузира. Може да ги запазите, може да ги да не. Аз ще ги запаза. Някъде си. Resume Game. Дрън. Играете си на воля. И сте готови. Обаче не съм много убеден. Ако някой компютър е различно, примерно на моя не е така. Когато минете левела, следващия левел започвате пак с 0. Е така на повечето компютри, на моят кажа. Обаче и мой приятел, например, си продължа със същата сума, която от миналата игра. Но обикновено ще е с 0. Ако с 0 правите същата дейност, или ако си го запаметите, примерно на десктопа, ще не го запаметите на десктопа, примерно ако го запаметите на десктопа и някъде друго да натискате го, то ще ви отвори същата папка, същите неща, но ние с двете долу си ги маркирате, Enter или 3 или колкото са, обаче като го вече сте го запаметили, ще трябва да са 2 или там колкото са ви дадали първи път Enter, пишете цифра, числата и сте готови. Това беше малко повече обяснение все пак на първия клип. Мерси.